Това е Urban TV с Васил Николов. Това е Urban TV с мен Васил Николов, ЕК Теслата на гости в студиото вече и прекрасната Бо Стоянова. Много ме радва, че си, че прия нашата покана. И аз се радвам, че съм тук. Мерси за поканата. Веднага започваме да говорим за твоите проекти. Стрес се казва последният ти проект. Всъщност забравих да кажа, че Бо Стоянова по принцип е представител на лейбъл Expression. Един много интересен лейбъл, който непрекъснато излиза с интересни артисти, интересни проекти. Но с най-новото ти парче ти изневеряваш на лейбъла си. Той е с No Comment, записано в тяхното студио и така нататък. Веднага кажи защо реши да изневериш. Не мисля, че изневярата е точната дума, но все пак по някакво щастливо стечение на обстоятелствата се запознах с Борислав от No Comment и имахме имахме обща идея за стрес и си допаднахме като хора и решихме да направим фьючеринг, който вече е факт. И не мисля, че изневярата е лошо нещо за момента. Абе, казвам. Не ми се сърдят. Казвам го като нещо хубаво, защото винаги такива различни колаборации просто добавят цвят в музиката и в звученето. Как ти се стори работата с момчетата? Всъщност много лесно беше. Целият процес беше страшно интересен, понеже с Борислав имаме като цяло някакви общи възгледи за това как да звучи музиката. И също така моята идея всъщност за стреса, защото исках да противопоставя бизнес средата в днешно време, как хората са забързани, винаги нямат време за себе си, за любов, за нищо. И исках някакси да оставя едно послание, да спрат за миг и да се огледат и просто да следват мечтите си, да си поемат дъх. Това е. И Борислав ме подкрепи и даже в бита направи една такава въртележка, която направо си се чува и ти си в този луп през цялото време. Много добре звучи. Да поговорим малко за клипа. Кой е режисьор на видеото, къде е снимано? Да вметна, че видеото определено е нещо различно и нещо така иновативно, тази иновативна и модерна дума. Иновативно, но извън кръга на шегата, наистина видеото е много различно. Как дойде идеята и кой режисьор? Идеята всъщност си е на самия режисьор Павел Павлов. Много съм му благодарна, че въобще се нави. След като изслуша идеята за песента, той просто започна да получава някакви вдъхновения от момента, в който чу за какво става въпрос и искаше да покаже как хората са изпушили. Затова има супер много дим в клипа. Първо е черно-бял. Показваме в две амплуа с перука и без, нали, единия ми бизнес вид, вида в който не съм аз и другият, който съм си аз. Той искаше да покаже как хората просто от стрес изпушват и трябва да спрат и да продължат напред. Това е изключително интересно. Да се върнем малко назад в историята. Както казах в началото на това интервю, ти си представител на лейбъл Expression, който между другото е първият български и за момента единствен български хип-хоп лейбъл, който има едновременно студия в два различни града и е така позициониран, разкрачил се между София и Русе. Как ти се запозна с момчета и как стана част от този лейбъл? Всъщност този въпрос, ние сме едно семейство още от тинейджърски години. Аз все пак съм от Ямбол и моето обкръжение беше изцяло хип-хоп култура навсякъде. Занимавах се и с хип-хоп танци и така случайно попаднах в средата на WAC, No Walls, също така Plastic Dev Squad, които са бибои и станаха дори 8 на Боти 2 и не знам коя година. Просто винаги е имало дълбоки корени на хип-хоп културата в нашия роден град. И когато дойде идеята за Expression, просто аз бях абсолютно привилегирована да бъда част от нея. Аз просто бях там. И много благодаря на тия хора, защото те са били винаги хората, които са ми казали: да, имаш талант, давай, следвай си мечтите, и са ме подкрепили и са ми дали карт бланш, реално. Супер, това е много яко. Значи сега, доколкото разбирам, че при вас, нали, нещата са малко сложни, доколкото разбирам,
Събирате се в основата, ядрото от Ямбол, но в Ямбол всъщност вие нямате студио и представителство на Expression, а такова се появява в София и в Русе. Но, но вие с сърцето сте, ментално сте и в Ямбол. Реално, правилно си разбрал, но всъщност ние тръгваме от Ямбол, защото там сме израснали още във времето, когато бяхме в гимназията. Ние не сме имали студио, но все пак сме записвали по какви ли не условия. Техниката се е променяла от днес за утре. Купували сме нови и нови неща и просто в един момент, когато ние израснахме, просто дойдохме в София и по-голямата част останахме заедно и направихме студиото. А вече това, че има клон в Русе, към ямбулската част от Expression се някакси естествено, не знам как така се случи годините назад, но MD Беда се включи и Венцака, които заедно с No Walls направиха групата Сеч, която е емблематична, и Венцака просто направи клон Русе. Много яко звучи. Да поговорим и за началото на твоята кариера. Тя беше, това начало беше поставено с парчето Colors, доколкото си спомням, 2011 година. Да, 2011 беше първият ми клип. Всъщност това е Colors. Е сниман от Bash Motion. Продуцент беше No Walls на бита. Беше много интересно. Отдавна, но цветно и го помня добре. За тебе лично каква е разликата да работиш с тези различни режисьори? Нали, Баша е, знаем, си има един начин на работата, то въобще и всеки режисьор си има своята различна начин на работата. Какво е през твоите очи работата с тези различни режисьори? Мисля, че и двамата, които познавам до момента, са много организирани, в едно си приличат, просто не оставят нищо на случайността и всичко е подготвено от А до Я. И евала за което, защото един артист най-малкото, което му трябва е да мисли за най-малките детайли, все пак трябва да се концентрира върху изпълнението в дадения клип. Много са организирани, с Баша се работи много лесно. Помня, че просто естествено всеки режисьор има много различни идеи и трябва някакси артиста да го насочи, защото понякога се получават много такива едни интересни идеи, които би следвало да не знам, трябва да има консенсус между двете страни винаги. И да, ето артиста също трябва да почувства идеята. Да, и трябва, за мен е важно да дам свобода на режисьора, защото ако аз му кажа от как точно искам да изглеждам, то това няма нищо режисьорско в него. Едни са моите идеи, други са режисьорските, та като цяло се доверявам на техния нюх. Папа Павлов също е много идейни и затова му се доверихме за Стрес, защото самата идея не беше стандартна и не всеки режисьор би имал такъв поглед. Трябваше да бъде по-художествено погледнато, защото това е една сериозна тема и искахме да хем да не сме прекалено сериозни, но все пак да покажем някакво символно значение в клипа и мисля, че се справихме много добре и много му благодаря изобщо за организацията. Следващия въпрос е неминуем. Стана ли вече време за албум за теб? Между другото, скоро някой ме беше попитал, абе ти колко албума трябва да издадеш, колко парчета имаш. И наистина бях ги броила и сигурно имам над 40 и кои са издавани, кои не. Наистина много голяма продукция, която, както знаеш в Expression, държим все пак на издаването на албум, събирането по някакъв начин на творчеството в един пакет, ако може така го нарека. Да, моята идея за момента е, естествено си мечтая за албум, но по-скоро, за да мога да продължа напред, съм решила, може би ще издам сега една малка тайна, може би в най-близко бъдеще се надявам да пусна някакъв микстейп с мои парчета, издавани и неиздавани, просто за да мога да затворя страницата и да продължа напред.
този микстейп, понеже знаем, че в Expression, освен в издаването на албуми, държат и в издаването на албуми на физически носител, което певала на пичовете, защото мисля, че все пак това е едно, най-малкото едно уважение към труда на артиста, ти да си вземеш на физическо копие неговия албум, да си го имаш, да си отвориш обложката, да си го сложиш на библиотеката и така нататък. Микстейпа, предполагам, няма да бъде издаден на физически носител все пак. Да, няма да бъде издаден, просто ще бъде пуснат по нашите сайтове и така нататък. Но след това твой албум ще бъде издаден на физически носител. Абсолютно. И наистина си прав за това, че Expression държат на въобще на издаването на албуми, както мога да спомена само тук, че Silent City и Wack вече издадоха албум и имат два отделни албума, което си е евала за тях. И продължаваме да мислим напред. Следващия албум трябва да е моя, сигурно, като момичето на групата. Ми да, да се надявам, че е твой албума. Кажи сега... Кажи сега, какво е най-новото нещо, по което работиш и което да очакваме от Бос Стоянова? Най-новото нещо... Аз не спирам да работя, постоянно се вдъхновявам и... Сигурно сега събирам спомени от лятото и мисля, може би края на септември, да се надявам, стискам си палци, да издам едно самостоятелно парче, което ще бъде много, много, много красиво. Вече си го представям, записах вече. Окей, това беше всичко от гостуването на Бос Стоянова в студиото на Urban TV, а ние продължаваме с програма. Yes. Saba production on the beat XPRS and sound vandalism Anything I can do better than you Yes I can Got them easily beats up a man Spitting rhymes like inventing the game I was designed to show you the way It's not fashion, it's not a trend Use rap genius to see what I meant There's a girl coming out Yeah, you better watch out Put my words on piece of paper I'm the mother dictator Stand up, oh, hey, listen to Bo I can do this with my hands tied With my mind stalled, with my eyes closed You can never take it from me Thought I told ya, hold me closer I put my heart on the beat, yeah I'm the sweetest treat, yeah Sugar and spice, everything nice Anything you can do, I can do better Anything I can do better than you Around, all I can hear is a clicking sound Tick, tick, tack, watch his count No time left, no dollar, no pound Trying to survive the final round Stress follows me like a hound Don't get up, don't back out Happiness somewhere to be found Busy, busy, busy during the day People are busy, no time for break Cash, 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 money spent Oh my god, I can't pay the rent Traffic jam on my way Get so nervous, I can't stand Used to be skinny, put on weight Ring the alarm, I'm running late Ti sa mi, brza me, ne spim Vreme to leti, neka sprem za mi Ti sa mi, brza me, ne spim Vreme to leti, neka sprem za mik Okay, okay, box
си на линия. Да, аз съм он е любимия. При стрес ти давам активия. Против сън съм твоята химия. Бях на работа, имах много работа, но писва ми от работа и напускам работа. И място в програмата не мога да намеря, както не мога да намеря и игла в слабата. Нямам дори минута, нямам време да съм аз. Нямам приятел, мутра, нямам правото на глас. Не мога да си купя време, нямам време за любов. Навик си аларма, будилника ми е готов. Въпреки това аз никога не съм готов. Винаги за ед и винаги съм off. Аз и ти сами, бързаме. Не спим, времето лети. Нека спрем за ми. Аз и ти сами, бързаме. Не спим, времето лети. Нека спрем за миг. Every day stress, every day stress, every night stress, every night stress, every day stress, every day stress, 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 stress. Останете с нас, продължаваме след секунди.